Здравейте! Калоянки се лигави нещо. Както всеки път. Тук сме на басейна в хотела. Ето го басейна. Мръсничка водата налева. Тук има едни гадни франсета. Ето го. Калян иска при Букука да плува. Еми да ходи, айде, отивай да плуваш при Букук. Навънка е сигурно, в момента сигурно е 35 градуса. Водата как е, тати? 27-8-30. Ето тук има едни водопадчета. Ето го Калян. Вече плува сам. Плуваш ли, Мел? Браво. Кажи хай. Как сте? Добре сме. Айде, до нови срещи.